Дъблина работи. Позицията ни е винаги била категорична, че не само квоти трябва да се направят. Публичната и на самия съвет моя позиция била незабавно да се затворят границите. Тези, които са влезли в Европа, които ще бъдат, както вие ги наречете, разселвани, други, които ще бъдат интегрирани, за които ще може да се подсигури образование, работа, социални грижи. И тези, които действително бягат от това, от смъртта и от тези, които ги преследват, за тях да. Другите да бъдат връщани по родните им места. Разбира се, ние подкрепихме квотите, но те и квотите няма как да сработят по проста причина, че ние тогава няма да правиме бежански лагер или трябва да правиме затвор. От ние имаме много случаи от нашите бежански центрове, особено които са в отворен тип, по 6-7 пъти задържаме хора и бягат, връщат се обратно, така че и това няма как да проработи. С една дума, вие правилно сте налучкали или правилно казвате, не подценявам въпроса или думата налучкване, а че в Европа няма позиция, която да ни каже какво точно ще стане и как ще стане. Различни държави градат свой интерес, защитават го, защото вътрешно политическите и самите им нации не им харесва това, което се случва. Да, едни ги поканиха, само че други трябва да дават милиарди, за да ги издържат тези хора. Наскоро, знаете, беше и на Бавария премиера за Ейхофер, който в нашия разговор сподели, че над 400 евро на човек им струват бежанците. Това са милиарди. Последните събития пък показаха, че много трудно тези маси ще бъдат интегрирани. Особено вие виждате и на нашата граница това, което задържаме и съобщаваме по бюлетините, са главно вече афганистански граждани. Тези афганистански граждани, нищо против нямам тях, но те са израсли в условия на войни и около тях талибани. В смисъл, много е трудно да интегрираш такъв човек в една демокрация, където правата на човека и отношението, ако щете, и към жените, или към половете, е съвсем различно от тяхното възпитание. Винаги съм подчертавал едно от добрите неща, които направи предишното правителство, започването на изграждането на оградата. Или най-ограда не звучи добре, съоръжението, което подпомага гранична полиция, с една дума. Позицията ни е такава, че незабавно трябва да спре притока на бежанци, така както направиха Съединените щати, и докато не се реши въпроса с тях, други да не се приемат. Дъблин не работи на практика.